читалище Добри Войников. Много малко работихме заедно, около 6 месеца съществува нашата група, но се справихме перфектно с задачата да подготвим едно първо театрално представление. Нашата пиеса се казва Заешки екшен. Ние ви поздравяваме с тази пиеса по случай на настъпването на Великденските празници. Искам да ви представя малките артисти. Галин, Галя Поклон, Яна Георгиева, Сами, Николай, Елена, Деница, Ери, Софи и Мижа. С голямо удоволствие ще изиграем за вас пиесата Заешки екшен. Беше пролет и всички животни и растения се събуждаха за нов живот. Вече бяха започнали за специалния повод в Великден. Децата ще бъдат много щастливи на този велик ден. А сега е време да се избере заекът, който ще достави великденските яйца на децата. Обичаят е да се избере най-смелият заек. Той трябва да премине гората и да се справи с всякакви опасности. Разбира се, тогава аз ще предложа своите услуги. Да, Звезда, ще приемем твоите услуги, но първо трябва да сме се уверили, че няма други желаещи за тази задача. Разбира се, че няма друг по-подходящ за тази работа. Правилата са ясни.
Благодаря, бях длъжен да опитам, въпреки че не бях достойна конкуренция на звезда. Но по някакъв начин си мислех, че аз съм човекът за тази работа. Сега всичко зависи от теб, Максуел. Можеш ли да се справиш? Да. Трябват ми само няколко часа и ще се оправя. Не можем да чакаме. Успех, Максуел. Нашия човек го няма нищо.
Quiero
Давай накрая там.